Ами, сестра ми, какво мисля за нея? Ми обичаме все пак ми е сестра, но понякога а, толкова ме дразни, просто ако може, ще да я хвана и да я удуша. Буквалния смисъл. Понякога толкова ме дразни, понякога е много твърдоглава, голям и над. Много ме дразни понякога, честно, просто не я издържам, както винаги. Нали, между братя и сестри, нали, винаги се дразнят. Обаче нашето просто е а, прекалено. Постоянно си викаме, примерно на месец-два веднъж да сме си... айде сега, примерно на седмицата веднъж да сме си говорили нормално или да се разбираме. В повечето време всичко завършва с караници и биенки и така, но всъщност я И сега обичам. не знам да се къпя. Да, я знам.